Здравейте, фамилия! След съобщените и коментарите, които получих, не ми остана друг избор, освен да направя следващия епизод за най-голямата легенда на Дагестан в миксираните бойни изкуства. Не кой друг, а Хабиб Нурмагомедов. Хабиб е роден на 20 септември 1988 година в Сумадински окръг, Дагестан. От генерации фамилията на Хабиб е замесена в спорта, като бащата и треньор на Хабиб, Абдулманап, е бив шампион на Украйна по джудо и бойно самбо. Получава грамота на майстор на спорта от Украинската спортна организация за един от най-добрите треньори по ММА в целия свят. Като неговият чичо от страна на баща му, Нурмагомед Нурмагомедов, е световен шампион по бойно самбо. Чичо му от страна на майка му е професионален треньор по свободна борба. Както много други дагестански деца, той влиза в света на борбата още в ранна детска възраст. Хабиб казва: детските ми спомени с баща ми са, че винаги трябваше да спазваме режими, винаги имаше ясни правила да следваме, той държеше да тренираме всеки ден, но в същото време не искаше да изоставаме от образованието си. Винаги беше така, всеки ден трябваше да тренирам, да уча. Въпреки доброто възпитание, дадено му от семейството и дисциплината, която имаше, проблемите на улицата за Хабиб не бяха нещо необичайно. Хабиб казва: един ден братовчет ми отиде да се бие с едно момче от квартала ни. Върна се вкъщи и каза, че е загубил. Така че аз отидох при момчето и му казах: сега трябва да се биеш с мен. Бях само на 14. Победих го. Тогава брата на момчето каза: сега трябва да се биеш срещу мен. Той мислеше, че съм изморен, но победих и него. Хванах го за врата и го задуших. Освен тренировките всеки ден с другите деца, има видеа, на които се вижда как той тренира само на 9 години с истинска мечка, която той казва, че е специален вид, която е била тренирана в цирка. Като Хабиб се шегува, като казва: